по целия свят са пътували, обаче са запазили човешкото в себе си. Как протича образователния процес в Дания и ако можеш, разбира се, и да направиш някакъв паралел с това, което училище си живяла до преди да заминеш. Образованието в Дания е доста различно, отколкото в България, защото в България има една структура, нали, една социална структура, в която знаеш, че винаги към учителите се обръщаш към вие и, нали, говориш по по-различен начин с тях, казваш госпожо или господине, еди кой си, се обръщаш към тях с тяхното фамилно име. А тук това са, нали, имаме професори, нали, които са много изявени в сферите си, имат издавани статии, книги, проучвания, по целия свят са пътували, са създавали, нали, своите работи, обаче са запазили до една известна степен човешкото в себе си и ние към тях се обръщаме по малко име, нали, няма я тази структура, тази иерархия и, нали, можеш да отидеш и да си говориш с тях за всичко. Даже когато имаме отворени дискусии в университета, нали, те идват, обикалят и започват да си говорят с теб, да ти питат, нали, ти какво мислиш, аз мога от моя житейски опит мога да ти кажа това и това. Е много интерактивно и много неформално в същото време.